Ала някой, ако иска, може да гледа на лайв съм. На лайв стрим съм. Между другото. Аз съм лайв стрим, между другото. Кой иска да ме гледа? Напишете ми канала Даниел Спасов ФФ. И такова гледайте. На латиница. Ай, ще ме гледаш ли? Ай, ще ме гледаш ли? Канала ми се казва Даниел. Канала ми се казва Даниел Спасов ФФ. ФФ. На латиница, две ФФ-та. Заедно всичко. С малки букви. Брат, какво става? Не. Брат, знаете ли аз какво направих сега? Имаш късмет, айс. Защото опечагата е в твоя тим. Нали знаете, че аз съм соло? Добре, брат. Ама знаеш, ти си късмет ли, защото Дани просто че човек е в твоя тим, аз съм соло. Осъзнаваш ли го това? Аз съм соло. Да спирам ли геймплея или да продължавам да го правя? О, знаеш какво? Спирам гейм... Advanced Setting. Stop Broadcast. Как мога строя?